Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Поливното земеделие защо остава в сферата на политическите обещания вече години наред? Защо се оказа мисия невъзможна, пълен провал на редица правителства? Ще се присъедини ли и сегашното ръководство на Земеделското министерство към този списък на провала в поливното земеделие? При това непрекъснато се напомня за силните рискове от климатичните промени, които, ако не се вземат мерки, могат да ударят конкурентоспособността на нашите фермери. За това ще говорим днес с доцент Соня Чехларова от Института Пушкаров и инженер доктор Кирил Стоянов, агроексперт. Добре дошли! Нагазваме в една много тежка в последните 30 години тема – поливното земеделие, за което аз често си позволявам да кажа, че го няма вече в България. Защо само се говори и никой не набра смелост от предишните правителства, поне крачка напред да направи? Толкова ли е мисията невъзможна? Дамата. С това, с което искам да започна, е, че действителност от проблемите, които не се решиха своевременно, се мина към една изключително тежка криза. Криза в целия аспект от дейности, които са необходими да се извършат, за да може да стартира тази дейност, бих я нарекла хидромелиорации, това е напояване, отводняване и защита от вредното въздействие на водите в земеделските земи, стъпка по стъпка да се очертая един план, в който да може да се предприемат мерките необходими за възстановяване на напояването. Доцент Чехларова, стъпка по стъпка означава, че трябва да има приемственост от едно правителство в друго. А това в България, за съжаление, го няма. Само факта, че преди 89-та година над 5000 са били проектантите и икономистите, които са работили в областта на напояването, без техническите изпълнители, които са били десетки хиляди, и цялата хидромелиоративна система и управлението на водите е била доста сложна задача, която се изпълнява от много грамотни хора, показва, че тази приемственост в момента просто я няма, тъй като знаете, че капацитета в последните 30 години намалява непрекъснато. Така, и то специалисти, които аз съм чувала, че респект са предизвикали не само у нас, но и в чужбина. Може ли да се каже, че стратегията, която Световната банка изготви за хидромелиорациите, даваше някаква крехка надежда, че все пак започва да се прави нещо, но по парене надежди? Лично аз на една пресконференция зададох на министър Порожанов въпроса. Имайки предвид вие, господин Порожанов, да оздравявате регионалните звена на напоителни системи, това означава ли, че е част, стъпка от стратегията? Той каза не. И оттам насетне аз разбирам, че тази стратегия вече, както се казва, на трупчета остава. Толкова ли е тази стратегия недобре изготвена? Толкова ли няма какво да се вземе? Вие участвахте в изготвянето? Безспорно участвах във всичките нейни фази и съм прочела абсолютно всичките нейни доклади. Тоест, една стратегия, бих искала първо да обърна внимание, не са 100-те страници, които са публично обявени в общественото обсъждане, в обществото. Mm-hmm. Тази стратегия в себе си имаше редица доклади, които водиха до задълбочени анализи, т.е. проведени бяха задълбочени анализи и препоръки от екипа на Световната банка. По оценка на водещи експерти и специалисти, стратегията не е лоша. Напротив, тя е добра, ако се прочете внимателно в цялата й общност. Тъй като самата стратегия, освен стандартния подход да се изучи и да се проучи общото състояние на хидромелиорациите, тя в себе си включи и нови подходи и методи, които гарантират развитието на този сектор като цяло. Какво имам предвид? Първата й задача беше да се направи един задълбочен анализ на общото състояние на хидромелиорациите.
мелиорациите. За да се подходи систематично, системите в страната бяха квалифицирани съгласно тяхните предназначения, начина по който работят, мястото къде се намират, съоръженията, които притежават. Ето, този анализ не може ли да се стъпе върху него и да се прави нещо? Ама то, как да не се стъпи? Всъщност, на базата на този задълбочен анализ, говоря за от гледна точка на техническото състояние на инфраструктурата за напояване, се очерта една, бих казала, визия, ориентировачно 1 милиард евро, необходими, за да се възстанови инфраструктурата в България. 1 милиард като този, 1 милиард лева евро. Много, като сума или? Просто само искам да довърша, като 1 милиард евро, те бяха много добре детайлизирани по басейново управление на водите, 4-те басейнови района за страната, по типове съоръжения, помпени станции, канали, изравнители, т.е. виждаше има на какво да се стъпи. А източници на финансиране бяха ли предвидени в ето 1 милиард евро, но откъде да дойдат? И въобще вашето мнение, господин Стоянов? Моето мнение е, че по принцип 1 милиард евро дори са до някъде скромни. Да. Предвиждания, тъй като не са взети предвид много други фактори, например до голяма степен на общинската собственост или на бившите ТКЗС-та, която все още не е доизяснена, не е идентифицирана, да го кажа така. Тя ще изисква още по-големи вложения. Освен това, ако си мислите, че и повярвате, че някой сега, да речем, ви каже пускам обществена поръчка за 500 язовира, които да бъдат ремонтирани, централизирано и всичко ще е наред. Това просто няма как да се случи. Да, защото напоследък се говори, видите ли, едни 100 язовира, сега виждаме гърми, трещи, наводнения. Тия 100 язовира, незнайно как точно са определени, че трябва да им се извърши ремонт и като че ли това се решат проблемите. Имало е комисии към областните управители, които са правили такива обходи на язовирите, но това не се прави толкова просто. Трябва много по-сериозни изследвания за това какво трябва да се прави така, тия това водни тела. Да, нека да започнем обаче с по-глобалните неща. Не знам дали да се водим и от стратегията, обаче като експерти ви питам. Откъде трябва да започне да се случва най-после нещо в поливното заведение? Нормативна база ли? Проекти ли? Защото пък проекти, ако се правят, те трябва да стъпят на някаква нормативна база. Откъде да се тръгне, доцент Чахларова? Тъй като съм завършила, аз съм строителен инженер в областта на хидромелиоративното строителство, от инженерна гледна точка не може да се работи с неактуализирани документи. Това води до огромен риск при проектирането. Освен нормативната база, която беше изградена в миналото от много добри експерти и в себе си съдържаше, например, мога да ви дам 64 нормативни книжки при проектирането, в една нормативна база, в които различни гранични условия за оразмеряване на цялата инфраструктура и оптимизиране се дължаха не само на инженерните познания, но и научни познания с изследване да се определят гранични стойности до тук с нормативната база. Това, което искам да кажа, че от техническа гледна точка, освен нормативната база, някой трябва да я следи. Безспорно има такава организация, която следи проектите в инвестиционното проектиране, но това не е нивото. Нивото трябва да се търси в общото развитие на хидромелиорацията за всяка една напоителна система. Докъде тя в бъдещето ще бъде необходима? За какво ще бъде необходима? На кого ще бъде необходима? Следователно трябва всестранно да се търси и да се започне веднъж от техническата част. Има специалисти, има хора, може да се актуализира тази част. От друга страна трябва на първо ниво, както казва и доктор Стоянов, да се види какво се случва в земята, на земята, производството, организацията. Всичките тези елементи
са много често обсъждани, но те няма, те са като един разхвърлен пъзъл. Той не е подреден. Кой трябва да ги подреди или по-скоро да оглави процеса на обединение в пъзъл? Държавата е органа, който трябва да се заеме с стратегическата рамка, с нормативните документи, т.е. да създаде условия, както и да бъде основен методолог. До там трябва да е ролята на държавата, да създаде предварителни условия, за да се случват нещата. Например, в Турция ясно казват в последните 5 години, там се инвестират над 10 милиарда долара в комасации и хидромелиорации. Там се казва така, тъй като хидромелиорациите са най-скъпата инвестиция в земеделието, затова първо се устройва територията, прави се комплексна комасация и едновременно с това се предвиждат нуждите от хидромелиорацията, защото тя няма как по друг начин да се предвиди, освен с такъв комплексен устройствен проект. И естествено след това следва инвестицията, тъй като тя, както казвам, е изключително скъпа. Госпожо Чехлорова, това, за което говори господин Стоянов, безспорно, вероятно е много важно, собствеността, нали, и комасацията. Защото каквото и да се предприеме, винаги ще се стигне до там раздробена земя, различни собственици, които единият дърпа насам, другия нататък, един арендатор днеска взима това парче земя, утре на това също парче идва друг арендатор с други интереси. Има логика в това, което говори господин Стоянов, но в въпросната стратегия на Световната банка това не е споменато, нали? Или греша? Ами ако я прочетете, ще видите, че има по тези въпроси отговор. След като се направи една обща оценка на състоянието на хидромелиоративната инфраструктура и след като целта на самата стратегия да подпомогне държавата по отношение усвояването на европейските фондове, свързани с напояването, Европейския земеделски фонд, целта беше насочена не само да направим общото състояние, да видим и правната основа. Какво точно се губи? Къде отиват нещата? Визията на банката, която по принцип беше съгласувана с поредицата правителства, през които мина, всъщност включваше в себе си едно общо законодателство, един общ закон за хидромелиорациите. И той има срокове поставени до кога трябваше да бъде прият този закон за хидромелиорациите. Сега, по отношение изказването на министър Порожанов, трябва да ви кажа, че банката отбеляза, че този момент ще е ключов и изключително труден. По какъв начин ще се стабилизира това дружество? По какъв начин, с какъв статут то може да бъде подходящ бенефициент по отношение за напоителни системи говоря? Но по принцип трябва да отбележим, че тежките им финансови задължения, липсата на средства да си възстановят цялата система, всъщност това... Част от каква стратегия, извинявайте, че прекъсвам, е това, което прави господин Порожанов, оздравяване на регионалните дружества, защото дори да бъдат оздравени, да се изчистнат техните дългове, какво от това, ако схемата, по която работят, отново ще генерира същото финансово състояние? Ами абсолютно права сте, защото ако вие решите да, нали, говоря, ако вие, но вие не знам точно кой е, да, нали, в този смисъл, тъй като правителствата се сменят, подходите се сменят, ако стратегията е нещо, което не може да бъде сменено от правителството, или тя може да е разширена, или малко надградена и така нататък, то на първо място с това, с което трябва да се започне, аз продължавам да смятам и че това е най-необходимо. Това е свързано преди всичко с възможността, връзката между проблемите на земята и проблемите техническите да бъдат по някакъв начин решени и решени чрез законодателство. Закона за хидромелиорациите, този, който предложи банката. Е, защо напоителни системи е като свещената крава? От години наред се говори, че трябва да бъде променена работата на тази структура в стратегията. Също виждаме едно такова предложение, господин Стоянов. Ами, за мен е особено важна цената на водата.
Тъй като до сега цената на водата, монопол беше напоителни системи, не бяха длъжни да дават обяснение защо е тази цена. В новата към стратегията, като елемент на стратегията, беше и новата методика за ценообразуване цената на водата. И как ключова трябва да се ценообразува? Тя трябва да се съгласно рамковата директива, спазваме европейските директиви, а съгласно рамковата директива, политиката по отношение образуване на цената на водата трябва да е свързана с реалните разходи. Тоест, което и дружество, оператор да доставя вода на определени водоползватели, сдружения, земеделски производители, общини. Това е добре казано. На практика как обаче ще се случи това ценообразуване, за което... На първо място, трябва да си припомним, че в миналото напоителни системи бяха използвани като политически инструмент в известни периоди, когато натрупаха и дългове. Поради това, че, да речем, беше намалявана цената на водата, когато имаше някакъв натиск от дадена група производители, да речем, или от даден регион, и това беше натрупало разходи на дружеството. Съответно, естествено, че фокуса на Министерство на земеделието ще бъде върху напоителни системи, тъй като това е единственото дружество с такъв голям обем, което се занимава с хидромелиорациите. Както вие знаете, останалите язовири, по-голямата си част са собственост на общини. Ето не се знае кой е зверче, каква собственост има. Теоретично ние така си мислим, преди да е направена реална, реална оценка на това кои язовири какви са, по какви модели са правени. Всъщност не може да кажем кой, чия собственост, но да, наистина в преобладаващата си част тези, които са правени по време на теки засетата, те си местни язовири. Така че естествено да има фокус от страна на министъра върху напоителни системи и да се опитва да ги оздрави чисто финансово, доколкото е възможно да изчезнат старите дългове на тези на това дружество. Но това достатъчно ли е, за да се прилага вече стратегията, вече е отделен въпрос, нали така? Няма как да е достатъчно, тъй като доцент Чехларова каза, че само инвестициите са 1 милиард, които са нужни. Най-малко. Оттам нататък. Да. И ако мога само нещо да допълна, пак във връзка как нещо, което е създадено, платено, не се използва пълноценно. А колко е платено за това? Хайде сега, може би някой ще ни упрекнат в популизъм. Видите ли, сега размятват се едни суми, но тя не е малка сума. Платено за една стратегия около 3,5... 3 милиона 42 хиляди лева. Така. И както вие казвате, от експертна гледна точка е добра стратегия, изведнъж се остава в едно чекмедже и до там. Както... Това, което мене лично ме притеснява, не е въпроса аз или някой друг експерт, че се взимат решения без да се изговорят тези неща с хората, които са работили тази дейност, най-малкото са участвали. А впрочем, чуха ли ви вас, иска ли ви някой мнението за това? Добре, стратегията, много благодаря, от тук насетне какво правим. Вас лично някой питал ли ви? Има ли сформирано някакво звено в Земеделското министерство, което да оглави прилагането на тази стратегия? Още в първия момент, защото чухме замминистър Гечев имаше намерение да започне от магистралните водопроводи и затова искаме вашето мнение да чуя. Това, което мога да кажа, тъй като потопени в тези проблеми, всеки един е толкова съществен, затова изкачаме от проблем на проблем, но това, което искам да подчертая, е, че по принцип никой, аз съм получавала категорични, как да ги кажа, заключения. Тя не струва, но никой не е казал защо не струва. Такова нещо не съм го... Добре, ясно е отношението към така. Аз имам малко по-алтернативен поглед, защото някога в далечното минало, всъщност идеята за създаването на такава стратегия беше моя, но тя трябваше да е за комасация по земни отношения и хидромелиорации. Тоест трябваше да свържем трите неща в едно. Взе се решение да е само за хидромелиорации. Може би това е компонента, който липсва на тази стратегия, тъй като ние откриваме, въпреки че в нея определено има доста добри неща, които са дадени от чуждестранни експерти, но и липсва и компонента, свързан с устройството и с земята,
и той се забелязва все повече. Може би и това е причината, за да не може да се прилага в момента в този чист вид, тъй като се засягат множество странични интереси. И сега мога да кажа, че този комплексен закон за хидромелиорациите, въобще за управлението на водите, който ни липсва изключително много, вероятно неговото място отново трябва да е в тясна взаимосвързаност с законите за земята. Бъдещия кодекс или както и да се нарича, за земята трябва да е много тясно свързан с тези процеси, защото виждате какво се случва в момента в земеделските територии при дъждовете или при засушаванията и че всъщност вие не може да планирате бъдещето при тези климатични промени на земите и земеделието, без да сте го обвързали с другото законодателство. От тук насетне трябва ли да се очертая периметъра на онзи кръг от напоителни системи, което ще остане под ръководство на държавата и наблюдението на държавата и частния интерес, който вече на фермерите. Ами въпросът е кое ключ... трябва да остане в ръцете на държавата, в кое трябва по-активно да се намесят фермери, общини? Много е тромава системата. По принцип идеята, тази, която е общоприета в целия свят, е идея свързана второстепенната мрежа, т.е. тази, която отива вече конкретно към определените фермери, да бъде предоставена на сдружения за напояване. Сдруженията за напояване, тъй като се предполага, че личният интерес е по-силен от необществения, бих казала, всъщност е целенасочен по отношение и цена на вода, ефект на разходи и така нататък. Този именно подход да бъде предоставен на оператори, с които са от местно значение, оператори, които са самите земеделски производители. И както казва доктор Стоянов, това са оператори, които гледат на земята като възможност да бъде обединена, производството в нея да бъде в граници, които позволяват цялото стопанство да бъде ефективно. Да, съвместяване на публичния и частния интерес. Аз даже ще развия темата малко по-нататък. Добре. Бих ги нарекал по старому, защото ние имаме такъв опит от преди 44-та година за водните синдикати. Така, нека да спрем за малко за реклами и продължаваме. Така, продължаваме с водните синдикати, като пример как трябва да се стопанисват напоителните съоръжения. Слушам ви. Водните синдикати в моите разбирания са дори нещо по-голямо, отколкото са сдруженията за напояване в момента. Ние знаем, че в България сдруженията за напояване, те са не са чак толкова много на брой, не покриват чак така голяма площ. Те са един вид пионери в хидромелиорациите, поне за нашата страна и очевидно се срещат много проблеми. Водните синдикати би трябвало да покрият много голяма, по-голяма площ в страната. Какво от това трябва да вземем сега? От водните синдикати? Слушай. Ние трябва да вземем първо отговорността, тъй като водните синдикати тогава са били съставени от собственици и ползватели на земя. Преди всичко. Които са били ползватели на вода. Те са носили пълната отговорност за извършване на комасационните проекти там, за изграждането на напоителните съоръжения, разбира се, с помощта на местните общини, на държавата, тъй като държавата е имала структури, с които е контролирала и насочвала процеса, проектирала съответно, тъй като не е имало такъв капацитет тогава това да се прави. Но тези водни синдикати вече предвид това, което се случва първо в собствеността на земята, в земеползването, смяна на световната диета, ако щете световните трендове в търговията с земеделска продукция и проблемите, които се натрупват в тези населени места. Ние ги виждаме с наводнения, с засушавания. Местните общности имат най-голям интерес да се извършват най-качествени строително-ремонтни възстановителни дейности или изграждане на изцяло нови съоръжения за напояване и отводняване, съответно пътища. Другите страни, така ли е местните общности да взимат активно участие? Ако да, как става финансирането? Тези дни се занимавам по-активно. Вие говорите за Румъния, например. Румъния, точно така. Да.
И с Холандия, разбира се, мога да ви дам пример, но в Румъния, например, второстепенната мрежа в момента, като основен бенефициент за нея, се явяват федерации на, на ползвателите на вода, да го кажем така директно, преведено от английски език. В Холандия са още по-големи тези водни бордове. Водните бордове там са съставени както от собствениците на земя, така от местните общини, от местната държавна структура, която се занимава на областно ниво с водата, от местните ВИК оператори. Всички те са там. Включително и хората, които живеят просто в населеното място, били те заболекари или, или писатели, да речем. Да, разбира се. Доцент Чехларова, не знам на колко се заслужава да кажете отговори на какво биха дали реализирани проекти, пилотни проекти, както беше предвидено да бъде направено от стратегията. По отношение на пилотните проекти, първо трябва да подчертая, че самите пилотни проекти бяха избрани по специална методика. Многокритериални показатели, за да се избере от 235 напоителни системи, точно кои са най-представителни и защо точно тях трябва да ги разгледаме. И дали тези системи, ако за тях направим един пилотен проект, ще дадат отговор на редица други неща и обединяват ли те проблемите на другите системи. По отношение на Северна България, беше избрана Търновската напоителна система, напоителна система Попово също, в която система проблема беше, значи това е една средно голяма система, която система покриваше критериите по отношение, че в момента работи, има ползватели, че има местни инициативни групи, че в нея има голяма част от съоръженията са свързани с отводняването, т.е. тя балансира двата вида инфраструктури. Така. И най-малкото беше подкрепена и от местните власти, значи областният управител, местните общини. Избра се тази система. Експертите външните, включително и българските експерти, които работиха изключително всеотдайно, направиха един идеен проект, който е изключително модерен и съвременен. Тоест, съществуващия канал не е предложен да се ремонтира и да остане в същия вид. Беше коригиран, сложиха се допълнителни съоръжения, така че цялата система може да подаде вода на всеки един земеделски производител по време и по обем. Това е не да се моли и да чака след две седмици да му пуснат вода. Да, цялата система беше изключително, бих казала, ценно, оригинално, инженерно решение на целият проект. Но втория пилотен проект за Южна България беше на Старозагорската система, където акцента бяха и оризовите полета, спецификата на... Да, и какво се случи там? Там цената на, бих казала, на самата инвестиция е с по-ниска стойност, но независимо от всичко бяха приложени нови, предложени да се използват съвременни строителни технологии, материали, съоръжения, които регулират водни нива, разпределението. От друга гледна точка в двата пилотни проекта имаше изключително важен акцент и тънко място да се направи анализ разходи-ползи. Да се види ако, какво ще бъде, ако възстановим и ако не възстановим. Нали, всичките тези неща са в една предварителен стадий, но той очертават един доста добър положителен резултат, който може директно да се използва. Директно. Господин Стоянов, да ви попитам, възможно ли е съвсем накратко да се даде една схема, стъпка по стъпка, какво може и би трябвало да се направи от тук насетне? Според мен, най-схематично. Според мен не е момента сега да даваме стъпките, първо защото има наистина много голяма държавна администрация, която трябва да седне и да се заеме с това нещо. Тъй като компонентите не са само в Министерство на земеделието. Както казахме, Министерство на регионалното развитие от една страна трябва да се заеме и да види какво се случва с общинската собственост.
естествено околната среда, тъй като те управляват да. Речните корита, изключително важни за цялата тази кръвоносна система на хидромелиорациите. Ако щете, Министерство на икономиката заради язовири и каскади е свързани с енергетиката и същевременно с напояване, отводняване. Вашия отговор, доколкото мога да схвана, е държавата да седне и да се свърши работата. Държавата има много важна роля и наистина трябва да седне, да намери начин, защото този проблем не е единичен. Той не е свързан сам със себе си, не е свързан само с напояването или само с уводняването, а с много компоненти на земеделската икономика, които ние да кажем нещо сега, няма как да бъдем особено достоверни. Тя държавата явно, така абстрактно говорим, държавата не иска да направи това и като че ли така още по-жалко е, че на много форуми на асоциации се повдига периодично въпроса за лошото поливно земеделие, неговото състояние, но като че ли дискусиите се водят не съвсем на експертно ниво и като че ли няма достатъчно силен натиск да се случат нещата. Това е защото много области в нашия живот в последните 30 години се профанизираха. Съответно, инженерната област наистина е така. Може би единствено медицината все още не се е профанизирала, за което се радваме. Нали, всички се ние. Ще се увеличи още повече смъртност. Точно така е, но за съжаление всички останали области, включително строително-инженерната, са до някъде профанизирани и по този начин се водят и всички разговори. Е, добре, за това и не искаме да даваме... Искаме да избегнем тая профанизация. Как експертите, в каква структура трябва да бъдат обединени, за да бъдат едно водещо звено в напояването и отводняването? Първо трябва да се изходи от нуждите, които ние желаем да решим в близко бъдеще и да погледнем каква е била структурата някога. Някога, аз ви казах, че поне 5000 човека въпрос, са се занимавали с това да нещо. Кое да бъде онова звено, експертно звено, което да поведе нещата към някакъв изход от блатото? Ами първо, мога ли аз да взема да кажа моето мнение? Първо нещо, искам да го подкрепя колегата. Значи подбора на експерти с определена цел на работа трябва да бъде естествен подбор на интелигентни, знаещи и професионалисти хора. Защото ако това не се случи, даже да се намерят част от тях да са такива, не могат да се преборят с другата част, която, да кажем, има друго виждане поради липса на експертност и професионализъм. По този повод аз се придържам това, което предложи стратегията, защото участвах и смятам, минах 4 години съвместна работа, познавам експертите в дълбочина, черновите, които се изработиха, трябва да има едно звено, което звено, както в регионалното ВИК има техническо звено, което подготвя нормативната база. Абсолютно сериозно, внимателно, взаимовръзките с всичките така нормативни. Това, да има по-високи изисквания, например, към напоителни системи. Как това в обсега на тяхната дейност е проектиране. Но аз до сега не съм видяла един нормален проект. Значи не може да се говори за ремонт на канали, на изравнители, помпени станции. Трябва да има визия. Ние го направиме така, защото имаме толкова земеделски производители. Към кое ведомство да бъде евентуално този експертен съвет, да го наречем? Ами към Министерството на земеделието. А сега няма ли там отдел хидромелиорации? Няма. Да, очудващи неща се случиха в Министерството. От гледна точка на това, че трябваше да се подкрепи структурата, тя се намали. Еми, защото няма какво да правят. Обаче темата, както още в началото казахме, е необхватна. Само с по едно изречение. Индикатор за какво е това, че и в миналия програмен период, и сега от мерките за напояване парите се прехвърлят към други мерки? Ами... Защото сме към края на предаването. Ами, ако ми позволите, по мое лично мнение, това е индикатор за политическа отговорност. Няма друго нещо. Така. Господин Стоян.
Много е сложно да се правят хидромелиорации устройства на Земята. Ама никой, най-важното, че не предизвика някакъв дебат. Да се чуе мнението, трябва ли аджеба тия пари да отидат към други мерки или не. Чуват се гласове за лобизъм. Дали това не е мога така? Да взема отношение за лобизма, но да. Мога да ви кажа, че като цяло хоризонта за създаване на правилно устройство на Земята и за изграждане на модерни хидромелиорации, въобще за управление на водите, така че да не виждаме такива наводнения или примерно засушаванията да не ни пречат особено много, е доста повече от 5-10 години, т.е. много повече от мандата на едно правителство. Оттам идват големите проблеми и именно за това трябва да се направи наистина качествено законодателство. Комплексно, модерно, качествено законодателство, което да прехвърля отговорностите върху следващите правителства, независимо от това с какъв цвят са те. Чудесно. Вие, госпожа Чехларова. Аз бих минала малко по-конкретика. Към конкретиката направиха се промени в Закона за сдруженията за напояване с цел да се повиши тяхната активност и новосъздаване. Но, за съжаление, това не се случи. Защо не се случи? Защото самите сдружения за напояване, когато поставяха своите идеи, проблеми, не се решават. Била съм в работните групи, била съм, участвала съм в тези промени на този закон, но те се решиха частично. И в отговор на това нещо, хората се оттеглят от тази възможност държавата да предостави част от управлението, държавното, върху тези структури, които са жизнено ангажирани за тях. Законодателство. Законодателство. И пак твърда, че в стратегията не съм юрист. Да. Вие като участник си я защитавате. Ами защитавам си. Защо? Защото не съм юрист, но в стратегията, много неща се сложиха като основа. Те могат да се сменят, да се променят, но това не става. Благодаря много за това участие.